Всеки народ има своята кървава история. И част от нашата българска кървава история е клането в Батак. Днешната дата е една от най-черните в историята на България. 17 май. Денят на баташкото клане. Ден на почит. Ден възпоменание на светите баташки мъченици. Ден, определен с декларация за признаване и осъждане изтреблението над българите в Османската империя в периода 1396-1878 година и 1903-1922 година от Общински съвет Елин Пелин, приет с решение номер 149 от 27 април 2020 година, част от която гласи: Общински съвет Елин Пелин признава неравноправното положение на българите през периода 1396-1878 година, настъпило в резултат на политиката на унищожаване на българската нация, провеждана от Османската империя, чрез насилствени методи, най-разпространени сред които са потурчването, изразяващо се в насилствена ислямизация и турцизиране, чрез убийства, заплахи, кръвен данък, еничерство, отвличания на момичета и момчета, политически и икономически репресии и дискриминацията, чрез закони, гарантиращи обезправяването на християнския български етнос спрямо турците и мюсюлманите в империята. Връх на насилието и издевателствата е потушаването на априлското въстание през 1876 година, когато хиляди българи, православни християни, били убити само заради етнически им происход и изповядваната от тях религия. Най-ярък пример за това унищожение е баташкото клане. По време на руско-турската освободителна война спрямо мирното българско население, в периода 1903-1920 година, по отношение на мирното българско население на Одринска и Беломорска Тракия, Общинския съвет на Елин Пелин признава и осъжда изтреблението над българите в Османската империя през периода 1396-1878 година и 1903-1922 година и обявява 17 май, денят на клането в Батак, за ден възпоменание на жертвите. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Е там, зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Аз и съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул, аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Като ги изколаха, Чичо, аз видях, с топор ги сечаха, ей тъй, на дръвника. А пък аз и плачех. По-ми беше страх. Само бачо Пеню с голям глас извика и издъхна бачо. А един хайдук, баба ми заклая под вехтата стряха и кръвта потече из нашия капчук. Аз и бях малък и мен не заклаха. Татко ми излезе из къщи тогас с брадвата в ръцете и нещо продума. Те бяха много. Пушнаха за в час и той падна в възняк. Тихо, кошума. А мама изкочи откъде не знам,
и на татка фана да вика, да плаче. Но нея скълцаха с един нож голям, затова съм Чичо, а сега си Раче. Абе, много страшно там да бъдеш ти. Не знам, що не щяха и мен да заколят, но плевнята пламна и взе да пръщи и страшно мучеха кравата и волът. Тогава бягнах почешком навън, но после, когато страшното замина, казаха, че воня големи огън, изгорял и Войчо, и дядо, и Сприна. И черквата наша Чичо изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря, та и още много дяца и невести Акака, и Леля, и други жени мъчеха ги 2 дни, та пак ги затриха. Още слушам Чичо как пискат уни и детенца много на мъждрак набиха. Всички и свят затриха. Как не бе ги грях. Само дядо Ангел оживя, сиромаха. Той с пари с котела сбираше за тях, но поп трендафила с гвозда и коваха. И уж беше страшно, пък не ме без страх. Аз треперех само, но не плачах веки. Мен и други дяца отведоха с тях и гъжви съдрани, увиха на всеки. В помашко село, не знам кое бе, мене ме запряха негде под земята, а аз из дупка гледах синьото небе и всеки ден плачех за мама, за тата. По-добре умиргвах, но не ставах турка. Като ни пуснаха, пак в Батак живях. Подир 2 години посрещнахме Гурка. Тогас лошо време и за тях настана. Клахме ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село Чичо запустя. Татко и мама веки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак. Аз съм оттам. Много е далече. 2 дни тук гладувам, щото съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Всеки народ има периоди в историята си, които пази дълбоко в сърцето си. За тях той не говори с гръмки думи, а сваля шапка, прекланя глава, замълчава и коленичи. Днес, 148 години по-късно, Батак е свято място за всеки българин. То е име, символ на българския дух и на саможертвата в името на една велика кауза – свободата. Поклон, Батак! 1000 пъти поклон пред твоите смели чеда.